Искаме сега днес да венчаем в свещен съюз тези двама Божи раби Иван и Станислава. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин! Ти, Иване, взимаш ли Станислава за своя законна съпруга в болест и здраве, в бедност и богатство? Да! Ти, Станислава, взимаш ли твоя законен съпруг, Божия раб Иван, в своя свещен църковен брак? Да! Бъдете благословени! В името на Отца и Сина и Светия Духа ми, благодари ти, Господи! Многая лета! Да живи здрава годината и плодородна!
Поздравяваме всички! Всички от град Симитли с едно кюстендилско селско хоро! За невероятната